Зад мен е историческия музей. Първата сграда в България, построена специално за музей. Там ни очаква директора господин Велков. Господин Велков, разкажете ни за археологическото богатство на Новозагорския край. Археологическото богатство на Новозагорския край е така безценно в световен мащаб. Ние имаме щастието да живеем в един район, който е изключително богат на паметници от различни епохи. Но особено ценно за археологията и историята на нашия край са селищните могили. Това са многослойни селища, чието живот е продължавал в продължение на хилядолетия. Натрупани са културни пластове с дебелина от 12 до 14 метра. И те са едно безценно съкровище за нашия регион. Ние имаме щастието да се провеждат проучвания в нашия край още от 1936 година на селища от този тип. Благодарение на това нашия район става световно известен. Достатъчно е да споменеме селищните могили при Караново, Дядово, Езерово, Нова Загора, проучванията, които са провеждани в продължение на десетилетия на тях, които са довели до разрешаване на редица въпроси в археологическата наука не само за България, но и за Югоизточна Европа. И ако в последните години стана модерно да се говори за Казанлъшкия край като долината на тракийските царе, спокойно бих могъл да кажа, че Новозагорския край е царството на праисторията. Смея да твърдя, че колекцията от предмети от праисторията, която притежава музеят в Нова Загора, би могла да бъде гордост за всеки световно известен музей. Прекрасни са колекциите от епохата на каменно-медната епоха, 5-4 хилядолетие преди Христа, периода на бронзовата епоха, особено предметите от селищна могила Езерово, които помогнаха да се установи, че в българските земи има един предпериод на Троя, че тогава българските земи са били център на световната цивилизация, че ние сме служили за еталон в развитието на човешката цивилизация. Категорично е доказано и приноса на Новозагорския край с селищна могила Нова Загора в развитието на средния период на бронзовата епоха по най-добре проученото селище, селищна могила Нова Загора. И не е случайно тази култура носи наименованието Нова Загора. Не са по-малки приносите и в следващия период на бронзовата епоха, късния период, прехода към ранното желязо, проучването на селищна могила Дядово, на селището при Асеновец, спомогнаха да се изяснят редица въпроси, които са свързани с произхода на траките. Благодарение на тези археологически проучвания може да се твърди, че траките са обитавали нашите земи още от третото хилядолетие преди Христа. Тази цивилизация, тракийската, добива все повече популярност в последните години. Интересни са находките, които съхранява музея в Нова Загора от периода на римското владичество в тракийските земи. Тракия е превърната в римска провинция 46-та година след Христа. Изключително по своето изящество и художествена и културна стойност са хирургическите инструменти, които са открити 76-та година край дългата могила Караново. Това са най-добрите образци на хирургически инструменти, откривани на територията на Римската империя. Достатъчно красноречиви са за богатството и влиянието на траките, които са били погребани в тези гробници, златният венец, накитите, въоръжението, блестящите колесници. В последните години с колегите направихме интересни открития в областта на тракийската колесница. Един обичай, който се запазва в тракийските земи доста продължителен период. Възхищение предизвика изложбата, която музеят подготви и показваме в различни части на страната. Така тя намира отражение ще намери отражение в филм на Discovery по този проблем. Не по-малко интензивен е бил живота и в периода на късната античност, ранно-византийския период и средновековието. Достатъчно да споменем за мощните крепости, които са се издигали по възвишенията на Средна гора и Свети Илийските възвишения. Те са били на трудно достъпни места и сега запазените части от крепостни стени поразяват със своята величественост и предизвикват възхищението и удивлението на обикновения човек. Особено е значението на тези земи в този ранно-византийски период, 5-6 век, когато тази територия става непосредствен интернат на столицата Константинопол. В епохата на средновековието, в южните части на Новозагорския край преминава средновековият вал Ерхесия, който е граница между българската държава и Византийската империя. Категорично този вал се свързва с
прабългарската строителна традиция. Спорен е момента, когато точно се включва нашият край в територията на българската държава, но категорично доказателство за това има от 9 век хамбалевският надпис на хан Крум. Особено е гъстотата на населението на поселищата мрежа в нашия край в периода на след приемането на християнството 864 година и мирът сключен между българската държава и Византийската империя. Особена роля в развитието на Новозагорския край имат преминаващите непосредствено близост до този край кръстоносни походи, особено този от 1189 и 90 година, когато следствие преминаването на кръстоносци загинали редица средновековни селища, като това на Дядово, Езерово, Загорци. Това може да се направи конкретна връзка и с световната история. Бурни са събитията в този край по време на Втората българска държава, походите на цар Калоян, междуособиците между Елтимир и Тертер. За съжаление, тези междуособици водят и до опадъка на държавата и завоюването на тази държава на българските земли от османците след средата на 14 век, като последната възможна дата за покоряването на този район е след битката при Черномен 1371 година.